Какво става, гътни пичове? Ах, бая време мина. Цяла седмица и един ден от черешката, хора. И сме 800 000 гледания. Вау! Аз ли? Аз съм още на морето. Питате ме, тук съм, гледате ми историята, всеки ден ми коментирате. Още съм тук на морето, хора, на Свети Воз. Както виждате, аз тая мъж ви е позната от влоговете, които като бяха пик-пук тук, Рос и Бичо снимахме. Да, тук съм. Идеята е, че нямах компютър, за да обработя някой клип, да ви кача. Да видите какво става. Сега ми донесоха. Черешка звънят. Та, хора, тук съм още на морето. Тук съм до сряда, четвъртък. Сега ще мога да кача този клип, да ви изразя искрените благодарности за това, което се случи през последните 7 дена. Именно за черешката, това, че, както ви говорихме, ние вложихме наистина много труд, старание, още от май месец насам. И ето, че всичко се отплаща. 800 000 гледания. И има шанс дори да ни пуснат по The Voice, по телевизията, по радиото, което е наистина невероятно. Какво трябва да направите вие, хора, ако искате да ни пуснат и да ни гледате и да ни слушате по The Voice? Това е долу в описанието, ще има един линк, отивате в него и цъкате, гласувате със сърце за нас, точно едно червен, които така ще сте гласували. И така, колкото повече гласове, толкова повече, по-голяма вероятност и шанс да влезем в класацията, за да могат да ни пуснат по The Voice. Искам да ви кажа, че съм добре, искам да ви кажа, че лятото свършва и че се завръщаме към нашите така любими ангажименти, които и тази година няма да изоставим по-назад, а именно FIFA 18 излиза, хора. Така че искам да се приготвите за много огън, за много екшен, защото нещата ще се взривяват. Имам предвид, че ще вземем икони, ще вземем Роналдиньо, ще вземем Роналдо, ще пръскаме голове и ще се разцепваме от пакове. А между другото, много хора питат за историята на черешката, как започна всичко, къде ви дойдете да направите песен, па геймъри правят песен, па не знам си какво. Васето ме изпревари и го обясни, така че няма смисъл да му повтарям думите. Ако сте видите цялата история на черешката, долу ще има линк към неговия клип, така че отидете и го гледайте и там ще разберете цялата история, как стана всичко и започна. Не знам тук дали светлината е добра, тениската не ми е изглазена, но като цяло става, за да ви съобща тези неща. Тениските, чоко, още си ги има в съндехи, може да отидете да си вземете, защото са много яки. Имаме лимитирана версия пред нея, козирова и също тениски, които мисля, че изтичат днес. Аз сетих кое го направя този клип. Но така е, днеска ми се случи да имам вече компютър и днеска мога при първа възможност, както виждате, веднага качвам, за да мога да ви известя най-бързо с моите неща, какво се случва, защото знам, че и вие се чуете една седмица, какво направи този чоко. А уж вече беше на море, нали? Така ми се случи, че отново съм тук. Така че те от вас, които са на власт, не се бързвам, че бряг. Всеки ден съм на хора на власт на плажа, така че може да се засичаме. Вечерите обикарам на власт на центъра, на Несебър ходим, на Слънчев бряг, така че който иска да не сиди е така и да ме гледа, както снощи имаше едно момче. Чоко! Чоко! Ела, кажи здрасти, няма да те охапа. Спокойно. Ами това е. Шапките също може да си ги вземете, тук има една много готина до мен, която сега ще си сложа, защото косата ми изглежда ужасно. Шапките, хора, идеята при тях е, че те са фиксатори на коса. Слагате шапката и забравяте за проблемите с косата. Край, ето. Никога не мога да разбереш, че косата ми прилича на птичек гнездо. Никога не мога да разбереш. Ами това е, хора, не знам тук дали ще снимам още някакви клипове от тук. Ако искате някакви клипове от морето, специфични, понеже съм с моето семейство и едни други приятели, не знам какво точно да снимам. Дейли влоговете, те не са толкова интересни. Даже вие видяхте, като бяхме с Бичо и Спик, тук беше интересно, понеже те бяха тук, но сега като съм тук с тях, не мисля, че има какво интересно да ви покажа. Освен ако не искате нещо специфично, напишете ми долу в коментарите, имам камерата, ще го направя. Стига да ми кажете и като се завърна, се завръщаме, като се завърна, се завръщаме. Ще изчакаме, мисля, че на 7-8 септември излиза демото на FIFA 18. Ще направим там няколко мача и вече голямата игра излиза на 29. Аз ще игра 2 дена по-рано. Така че ще ви само първия, който направи клипове за нея и няма да пропуснете нищо. Това е какво искам още един път да благодаря. Искам още един път да благодаря на всички, които участваха в този проект. Наистина на всеки един, който имаше една малка частица, част от черешка. Много благодаря на OZONBG най-вече за цялата подкрепа, която ми оказаха през целия процес. Дали ще има втора песен? Аз отговарям на този въпрос така, каквото Сабя покаже. Това е. За сега нищо не се знае, както виждате, нещата вървят, така че защо пък не. Това от мен, надявам се видеото ви е харесало, ако така може да ставите по един голям лайк. Хаштаг черешка, хора. Тук мога гледате предното видео, тук мога да се абонирате. Аз бях Чок Прак и както винаги. До следващото видео.